Ние от Реформаторския блок можем и ще бъдем моралната и управленската алтернатива, за да възстановим българската икономика и българското земеделие, да водим една активна социална политика, политика за подобряване на здравеопазване, образование и преди всичко за създаване на нови работни места през европейски проекти. Убедени сме, че с номер 10 ще направите верния избор, защото в Реформаторския блок има експерти, хора, които имат сериозен политически опит, които са доказвали, че могат да извеждат България от кризата. Реформаторския блок е единствената политическа сила, която може да изведе България от тежката политическа криза. Ние сме за възстановяване на българската икономика и българското земеделие, за активна социална политика, за въвеждане на Европейския енергиен съюз и намаляване на цените на газа, електричеството и парното и преди всичко за това европейските пари да бъдат използвани за създаване на нови работни места и за създаване на икономически растеж. Убедени сме, че с номер 10 вие ще направите верния избор. Направи избор. Инициатива на Реформаторския блок.